all. I had 9 lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. У мене експедиція. Ні, просто станемо супер рано. Сірки, куди сме? Супер рано. Ні, за мене супер рано. 8:30. І да, і вербим, і... Никой не ми обръща никакво внимание като цяло. Но, да, да. Аз ще да снимам, аз. Никой не ми обръща внимание. Айде, айде. Махайте нещо, кажете. Рано има. Зеле. Какво е? Нещо много слава психи. Имаш ли? Да бе, ма си говорите. Не знам. Ти какво ще пиеш? Кафе? Гадно кафе? Да. Не бе, добре, не е толкова лошо. Ако иска ли го пите? Какво? Не искай. Си, Лара се събуди. Най-накрая си тръгваме към Пловдив. Чакаме Мишо. Те ще ходят... Що чакаме Мишо, защото той заключва там, дете не е. Ого, ние не се събудим. О, аз чувам постовки. Ясно, да. Да. Тоест, трябва да си тръгваш преди мен. Аз си тръгвам... Не, аз чувам на лекция. Аз съм на лекция до 6. Да, Лара седи отзад си гледа нещо там. Мишо хвърли букука. Аз съм им общака, заключвам им апартамента и схвърлям букука. Айде, че нямаме време. Айде. Тръгваме и... Аз снимам. И така. Чао. До Пловдив. Айде. Хапваме си тук на билата на подлеза на... Не, то не е подлез, просто е знахме. БЗП спонсорирайте ни. Бедни сме. Киндер? Киндер. Не, това не е киндер. Това е киндер пингвин. Пингвин? Така ли? Не е ли вътре с нещо киндер пингвин? Не е с пингвин. Това е киндер пингвин. Това е киндер пингвин. Това беше страшно, деца. Опа. Искам само да видиш снимка. Айде. С малко се качваме във риза и... Отиваме в поди! То сигурно нищо не се чува от това клипче, ама... Просто гледката на рейса София Пловдив беше толкова красива. Да. Просто белата ми оправи настроението за седмицата. Да. Качихме се в рейса. Ура! Ура! И да, сега чакаме да тръгнем. Там стоим по две момичета. Тук няма. Да, всички сме щастливи, че се тръгваме. Да. Опа. Не сме никак тъжни, че се тръгваме. Даже обратното. Да. Мишо по принцип беше седнал до нас. Близо до нас, но го преместиха. И това е. До после. До после. Познайте кой се прибра. Моите да, погалите. Всичко. Станах, закусих и се мъча да наредя това. Георги, как реши, че съм толкова умна? Не знам. Ще се видим след сигурно много време. За да ми покажа, че съм го наредила или не. Ето, наредено е. Мама се смее, защото повечето хора ще си кажат, че съм умна. Ми не съм, просто гледах отговорите. Съжалявам. Но аз не можах дори с видеото. Да. Мама не можа и с видеото. Ето, изглежда малко криво, но си е правилно. Георги, сложно е бе човек. Ти хубаво ще ставаш инженер, ама... Ама. Да, ето. Здравейте, здравейте. Стана бая късно. Но не го усещам много така. Оправих си нещата, които трябва да нося в София. Пак е супер много, ама опитах се да го редуцирам. Сега ще влизам да се къпя, преди това и след това, което ще правя. Попълних си мечтайните дестинации. Това ми е подарък за рождения ден от Милена. Такова пътешественическо дневниче.
попълних си мечтаните дестинации, а след като си скъпа ще попълня и вече някои от изминалите. Няма как да са всички, защото то просто аз нито помня толкова детайли, нито нищо, като съм била по-малка, но преброих, че общо са 9 възможни. Нашите говорят до другата стая, може да се чува. Папагалите къде са? Ето ги. Да, общо са 9 и аз си измислих 5, които да запиша. Ще имам още 4 за бъдещето и ще си купя най-вероятно след това още такива листчета, защото то може... Секунда. Да, може да се добавят тук още такива листчета. И да, много интересно, много забавно. Страхотно. Благодаря, Милена. Добро утро. То не е вече добро утро, даже към това. Но излизаме. Какъвто пръцва колата? А, това е ароматизатора. Да, на Милена. Аромат. Ще ходим в мола. Ще карам за първи път от една седмица. И... Ай, гордо. До сега нищо не трех. Поръчахме от Шин някакви дрехи и да. Айде, ставам батка. Да, полигавих се малко с една диагоналка. Пообикалях малко магазините. Пробвах едни панталони, но нещо не ми харесаха. След това видяхме, че на долния етаж има кинеложка изложба. Имаше много-много сладки кученца, корги, там има френчи. Много-много сладки бяха, имаше много породи. Имаше даже и едни шипцата. Ето, сега ще ги видите. Ето ги тях. Сладдори. Много бяха красиви. Върнаха ми телефона. Йей! Хайде, тръгвам отново на път. Нещо прецаках. Тук на колата. Оправих се. Да. Тръгвам на път. Отивам на Comedy Club с Мишо. Била съм вече 2 пъти. Нямам търпение между другото, защото много харесвам Петя, която ще бъде днеска. Айде! Мачвам се точно, като не знам. Да, какво стана? Къде се намираме? Намираме се в Мемото. Да, на втори етаж на тераска. Пловдив. Да подчертай, че защото утре отива къде? Не. Е, той ще дойде даже. И ще пием шейкове. Аз взех с ягода, той седи с шамфастък. Да, преди Comedy Club-а. Който почва след около час и малко. Да. Хайде. Още няма 8, де, така че има време. Да. Ще видим по-сега. Хайде. Кихуа. Да. Кихуа се взете. Снимам човека. То може би нищо не се чува, но да. На Comedy сме. Да, чакаме. Още 10 минути. Ого, колко съм раз. Нищо не се вижда. Абе, пак била. Да, свърши на... Comedy-то. На тъмните пеещи фонтани сме. На пеещите фонтани сме и не пеят ден, но... Загасна ли се даже? След Comedy-то. Беше много забавно. Нали? Да. Нищо не се вижда, но представете си, че се виждаме. Да. Слушайте. Да. Беше много забавно. Да. Първият артист ми е любим, този Ники... Абе, фамилията. Ники някой си. Да. Да. Той... Аз го гледам за трети път. Имаше неща, които се препокриваха, но пък имаше и нови неща. Беше готино. Кръски. Да. Петя супер забавна ми е. Дори шегите не бяха толкова, чак толкова добри. Да, между другото шегите хищ не бяха, но беше ама самото присъствие. Ама просто тя е супер забавна. Пак ще стане 100 часа, вече не ги правя така влоговете, така че бързичко. Лека нещо. Лека, не, намерихме едни ключове на пейката до нас, между другото. Оф, нищо не се вижда, това ще е много... Е, види се, ти се виждаш, аз чакай, не се вижда. Там е така може би повече, защото на светиня, от там светиня. Намерихме едни ключове на пейката до нас. И един мъж дойде, ама това е един час след като сме ги намерили
и дойде и вика, да, едни ключове да. А иначе ги снимахме и щяхме да ги качваме във Facebook Забелязано в повече. Ама не знаехме как се качва и да ги качихме. Абе, да. Да. Ама той си дойде, поне си ги взе. И така, след малко ще ходим. Добър граждански пример. И това е... Утре отиваме в София. Да, и аз така. Отиваме, казах. Да. Еми да. Кой на университет, кой на академия. Спасяваме хора. Надявам се. Чао. Чао. Лека нощ. Здравейте, здравейте. Добро утро. Днес е понеделник, за жалост. Започва новата седмица. Тук една кола ми бръмчи, но пренебрегваме го. Започва новата седмица и аз след няколко часа трябва да тръгна за София. За жалост. Просто ще почна пак като спре да бръмчи колата. Така, здравейте отново. Тук що спрях предишното видео, но как и да е. Да, разхождам Рики в Пловдив и това е най-якото нещо. Просто много е яко. И така. Днеска ще има баня. Кой ще се къпи днеска, Рики? Миличкото. Не обичам, ама... Няма как. Трябва как, докато си вкъщи да изкъпе. Лаура. Сега чакаме Яни. Ама снимам някакви други хора. Опа. Опа. Добре, както иде. Отиваме в лекция, имаме история и това е. Но после. Не съм гледала. Съвсем набързо да обясня, отмениха ни лекцията по история. Имам спешъл анонсмент. Аз съм изключително разочарована от Софийския университет и организацията. Да, защото тук нищо не се чува. Да разкажем за днеска. Социализирах се. Нямахме лекция и отидохме на кафе с още 4 човека, 5 от групата. И Лаура се изкефи много, социализира се, говори с хора. Аз не се изкефих. Ама... Както да е, някой сега от групата да не го гледа. Не мисля, че в мен е проблема, но може и да е в мен. Както да е? Не ми пука, честно казано. В смисъл, цял живот съм проблема. Тоест, цял живот съм една и съща, така че ако сега съм проблема, няма да го променя. И сега гледаме Игри на волята и ще ядем. Давай, нали искаш да те снимам? Ми, купих си днеска половин череп. Който не знам как се сгубява, но ще го оправим. Добро утро! Да покажем аутфита на деня. Дома, буза. Да. Много е рано. Много ми се спи. Тук се закусваме с Мишо. Добро утро! 8 часа е. Отиваме на лекция. По увод в конституционното учение. И се надяваме да е интересно. Много се надяваме и да има места, защото... Защото май е в малка стая. Не се сиди. Да, аутфит чек. Знаете кой си обърка спирките? Ние бяхме. Мислихме си, че е единица. Оказа се, че сме в петица. Значи, да, това обяснява колко е зле менталното ни състояние в 9 часа сутринта, още не сме. Да. И просто седим и чуваме спирката, която слизаме по принцип с 9, с петицата. И сме такива като, още една-две. Ние сме в петица. И спряхме на Орлов мост. И да. Сега ще се подлезе. Да. Айде. Айде.
Почваме лекция по увод в Кирика. Какво имаме лекция? Институционното учение. Искайте пауза да е носило. Това е абсурдно. Дай само да направя едно разяснение. В този момент няколко студенти се скараха по време на лекция. Почти крещяха. Детска градина! Детска градина! Моля, сега ще излезе от супер неграмотно. Детска градина, Климент Охридски. Къде в късме? Направихме опис да се взема нещо за ядене и пиене, но беше ни встречен. Ами иска сме портмонето си личи. Да, отидохме до кафенето, ама... Стои така, така беше по-късно подобно. Запознахме се с Милена, смисъл. Видяхме с Милена и с някаква нейна приятелка, която ме познава от олимпиадата в испански, което е флекс. И имаме история... Не, кой имаме? Обща теория на правото, което е готино. Аз направих поне ни 6 рисунки. Имаш ли я за част? Да, аз какво е рисунки? Ама, да, и плюс една на таблета на Ирина. Съответно, да. Аз чувствам се много креативна. Аз слушах. Сега да ми се подисвам, че не съм чувала. Внимавах, слушах. Просто слушах. Но ми се нищо няма се чувах. Не бе. Не знам. И сега ще видим какво ще правим до вечера. До вечера не, до обяд. Да. Може да излизаме. Заведения смисъл. Абе, ще видим, че ми сега. Ако не е в едното. Ще я разпаднам. Отиваме. Отиваме на обяд. Ама хора, Соли Кринджон супер много. Защо? Защото отдат се видя Димир. Отиваме на обяд, защото имаме дупка и... Да. Искате ли да се включите? Да, кринж. Лекция част 2. Имаме... 3, 2, 1... Международ... Трагедия. Дай да го кажем заедно. Това трябва да го дрежиш, обаче. Ай, дайте. Три. Едно. Международни отношения. Трагедия. Не, ни гледайте, че се смеем. Не е забавно. Тук сочим на другите от групата. Бяхме на обяд. Социализирахме се. Бяхме на обяд, ядохме и аз ядох много вкусна салата и сега... Аз ядох салата в Цезар и сега ми е много тежко, но не съжалявам. Да. А това, което можете да наблюдавате в момента, са две студентки по право в лекция по международни отношения. Това е ужасно. Нищо не разбирам, не е това, не си показа. Ужасно беше. Наистина. Откъде могат те да дойдат? Така че може. Аз веднъж се разбачам. Нещо да кажеш или само ще плачи? Плача! Това е втората седмица и аз получавам ментал брейкдаун от TikTok. Отчаяна съм, не разбирам. Сърозно ли съм трябва? Давай се пожените. Първи мен те обрекал за 5 години.
следва тоже 5000. Това, че аз се смея, не значи, че е по-добре. Смисъл, просто аз просто не искам да рекам. Прикриваме по-често смяната. Ти не го прикриваш. Хайде да си ходим, защото вкъщи поне имаме сладолед. Благодарим на Мишо, че ни е купил сладолед. Да. Защото... И да си бе майката, че каза да не се апресирам. Това отвратително. За кое? Да не се депресирам. Ти е това да ти мя за нещастие. Здравейте. Мали колко ми е странен пътя така настрани. Да, Милена снимам, но... О, Боже, викам пак, с какво се говориш? Ми е чините, милата. Не, измих ги. Браво. Да. И сега? И сега игрите. Гледаме игри на волята. Какво ще... Опа. А, има ли бисквити вътре? Има, да. Ще ги прибера после. Какво ще да кажа? За какво пуснах това? А, че се изкъпах и че игрите почнаха по-рано. Ядох сладолед и това е. И сега ще обработвам и просто почнах да обработвам и сетих да снимам, да. Абе, никой не му пукам. Абе, я, чао. Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain.